мисля, че добре върши, така да че лечението ми, така смятам, така бих искал да играя с Италия. Ще направим всичко възможно, почнахме сега едно лечение с едни инжекции. Надявам се тази седмица, така още не ми дадат да влезе в тренировките на 100%. Сега ще разберем с господин Стоилов на лагера, какво ще правим. Но имам желание да играя с Италия. Аз не съм бил много близко до трансфера, все пак моите менеджери по-точно те могат да отговорят. Но щом съм, за сега съм си, сега съм футболист немски. Значи така може и да помогна от това да не. Контузията ми да така да не тия да игра на запад, но според мен аз гледам позитивно нещата и мисля, че всяко зло за добро. И аз имам желание да излезна навънка. Така, Манолев излезна навънка, просто имаше шанс. Пожелавам успех и така надявам се и аз имате да мога да излезна, защото има 10 часа до затваряне на трансферна хода. Не, защото не става дума за подценяване. Още първия матч в Черна гора видяхме така по моето впечатление. Загубихме трите точки да ги вземе. Даже накрая спечелихме едната. Така не трябва да повтаряме грешките от първия матч. Но мисля, че отбора няма да има проблем. Не, не мисля. Така, всичките футболисти са професионалисти, играят на доста голямо ниво. Така и все пак играем за България, докато има шанс, докато има така някакви теоретични възможности, така според мен няма изобщо да става въпрос за отпуска. Че аутсайдер е, така доста тежка група с тези отбори, така доказани отбори в Европа и така в страните си, но Левски може само да спечели от това. Така, ние сме доказали, че можем да играем големи мачове. Така и според мен така облика на отбора в групите на Лига Европа ще е съвсем различна. Еми, според мен попречи първия матч така, на Левски, на Герена, така пред нашата публика. Просто момчетата бяха доста сковани. Така и този ранен гол, който ни вкараха, прекършиха се, така и цял матч. Едно вяло първо и второ по време. Така, просто това покрече. А втория матч мисля, че доказа, че Левски може да играе добър футбол. Но ето, те биха два удара, два гола вкараха. Ние имахме пет ситуации и не можахме да завършиме. Това е футбол. Винаги е по-добре да се залага на българско. Така, виждаше, че има момчета, които излизат от школата и сега и ЦСКА. Казаха тази селекция или коя си, взеха откъде не футболисти, но то се видя, че момчетата си играха добре, справиха се с Динамо Москва, втория матч много добре го изиграха и това е пътя да се залага на юноши. Може да няма някакви резултати, но то се вижда, че